пиш. Отивай да пишеш. Айде, нагърни. Ето. Ето, бързо. Добро утро, приятели! Така, за мен е утро. Малко сме позакъснели вече, но се надявам, че... Да, няма да коментирам. Днес реших да направя едно видео, което е малко по-различно от останалите. А именно, днес ще ви взема с мен на бебешката фотосесия на Белен. За първи път ще правим бебешка фотосесия. С Вихрен много се чудих кой да му направи фотосесията. Проучвах и така и не стигнах до някакво решение. Затова аз грабнах моя фотоапарат и му нащраках няколко снимки. Но, разбира се, нямат нищо общо с професионалните хубави снимки, които се правят от студия и от фотографи, които снимат бебета, имат опит. И познайте кой ще ни прави бебешката фотосесия. Ами, Мирела! Освен, че сме приятелки с нея, освен, че работим по няколко дейности и проекти с нея, имах смелостта и удоволствието да ме снима, докато бях бремена, и толкова съжалявам, че не я познавах, когато Вихрен беше бебенце и беше готов за такава бебешка фотосесия. Винаги са ми били много крайно такива бъдни, романтични, феерични, и винаги съм смисъл, че аз не бих направила нещо за моето бебе, но пък сега съм си променила мнението, не знам защо. Всъщност знам защо. Просто Мирела, когато снима... Не знам как да прави тези магии, но успява да изкара най-хубавото от човека, когато снима, да изкара истинската му същност, без някаква прекомерна обработка на снимките, без излишна натруфеност и такива... Сещате се! И така. След като се разбрахме, че днес понеделник ще снимаме Дарен, нямаше как просто да не реша да направя видео и да споделя с вас какво всъщност се случва зад кулисите на една бебешка фотосесия. Надявам се тя да няма нищо против, все още не съм я питала, ще я предупредя по пътя, но това е типично в Денката стил. И така, без много приказки, тръгваме! Вече сме на път, закъсняваме значително, Мирела ще ме убие. Аз съм виновен. Да. Карай, че закъсняваме. О, Боже, го. Така. Забравих да ви пусна линк към страницата на Мирела, ако искате да разгледате как снима бебета, как се получават фотосесиите. Не са приятни вълшебни, просто бъдете ме бъдете. Вече сме в вилната зона, където Мирела ни очаква. Много е красиво, много е приятно, природа навсякъде. Летата си ги прекарва тук, оборудването и също стои тук. А ние нямаме нищо против да се разходим насам, защото е много красиво, приятно, спокойно, тихичко.
а дърветата са повече от блоковете. Обикновено снима бебчетата в Център за детско здраве Ниш, който се намира в Русе. Но, както вече ви казах, тя обича лятото да си прекарва на вилното място, защото просто е много по-приятно, отколкото в града. И пристигнахме. Слизам да взема Дарен бързичко, за да не ни чака Мирела много. Мирела вече е изнервена. Добро утро! Какво има там, мамо? О, чапа си му лифчетата. Нищо. Вихърче, тупай ръчичките, мамо, тупай ръчичките. Сега ще ги измиеш спокойно. Първото нещо, което Мирела прави с бебчетата, е осъществяване на контакт. Тук ми задава въпроси кога съм го хранила за последно, дали се е изхождал сутринта, повиване на бебчето. Чувстват се изключително спокойни, когато са повити. Особено Дарен му е много приятно. Мирела е много внимателна и си личи просто, че бебчетата също я обичат. Време за приспиване. Правим специален масаж на челцата. Тя споделя, че много родители не знаят, че бебето може и по този начин да се успокои и да заспи. И Дарен вече е готов за първия си сет, който е в зелено. Последни приготовления, връзване на джувчици, шапчици, всякакви такива хубави неща. Изпихме набързо по един пикантен чай, който Мирела беше запарила специално. Използвам възможността да направя малко пресечки и Дарен вече е готов с втория си сет в кафяво. Мирела донаглася фона. Атмосферата е толкова спокойна, че ми иде и аз да заспя. И ако може така някой да ме снима като едно бебче, но няма да се побера в кадъра. Снимахме още 2-3 сета с различни реквизити и различни плотове за повиване. Въпреки че спирахме няколко пъти, за да накърмя Дарен, тъй като той случай е изключително вяло, много бързо заспива на гърда, сесията ни продължи някъде около 3 часа и половина или 4. Лайк. А защо не и да се абонирате за моя канал, за да продължите да ни гледате и
за нови видеа, надявам се още по-интересни. Задължително не забравяйте да чекнете страницата на Мирела, линка е долу в описанието, можете да видите какви невероятни снимки прави, да видите останалите фотосесии на малки-малки сладки бебченца, да видите фотосесиите на бременните, отделно прави мисля, че и репортажни снимки за кръщенета, сватби и така, да топка, всякакви весели поводи, тру-тру-тру-тру. Извинявайте за гола наклон, просто в момента Дарен иска да хапва, така че аз го кърня, но това въобще не ми пречи да заснем едно видео, защо пък не, ето ви идея какво може да правите, когато ви писне вече да го бие да така влюбено вашето бебченце, може да вземете да си говорите сами на някаква камера, да. Чудесно! Нека да приключваме, за да мога да си подаля бебчето, да си прекараме добро, много хубаво кърмене с него. Очаквам ви в следващия клип. Чао, до нови срещи, аз бях Денката.